Здравейте хора, аз съм Виктор Ангелов и днес тук сме се събрали. В смисъл сам съм и искам да ви покажа. Да. Те хората знаят, че само сте. В смисъл. И вижте, сега ще ви покажа. Чакайте само да това хаченце. И искам да ви покажа. Това е каналът на където снима се само как говори на English. Да. Сега. Последното ми видео е. Да. Сега, искам нещо да ви кажа. На това клипче, което аз качих, събрах много позитивни коментари към страната на Светло. И аз се радвам, защото все пак ние сме приятели. Да. И ето да ви покажа. Има някакъв си. Чакайте. Някой си. Сокерол, който казва Асасин БГ Тенковски. Не е вярно. Много е готин. Прав, готин. Лео Меси. Много е готин даже. Светло пише. Благодаря, че ме подкрепяте. И после се поправя на подкрепят. Така че, които сте вие, много ви благодаря. Да, наистина. Така че, да, и сега. Не, той сега ще качи клип. Качи ли го вече? Качил съм го, обаче аз не мога да го гледам. Тя вижда ли ти можеш да го гледаш? Да, вече се вие. Чакайте ме. Ето, коя игра да играя с запет много такива. Ето. И така, здравейте, аз съм днес ще да играя. Много лоша резолюция, малко не се виждаш много добре. Да. И окей, първата игра е Слитерион. Доста известна игра, която доста не харесва и имам всъщност изтеглена. Да, един вариант е Слитерион. Другият вариант за игра е само ако я намеря към игри. Тя може би е една тук трябва да намеря някъде. Другата е Color Switch. Още сега ще я изтегля за да тъй като знам, че е доста харесана. Моля да пишете коментари, тъй като аз не знам какво ви харесвам. Да, пишете така. Други варианти. И да, Викторе, само ще помоля. Млъкни бе, гледам ти клипа. Тук може би не. Снимаш ли още? Да, Color Switch инсталира. Да. Другия вариант, хора. Да, хора, гледате. Вие в момента също гледате клипа. Ако нещо имаш по-интересно. Аз искам да играеш на зомби цунами, макар. Чакай, Mortal Kombat. Аз съм казал не едно играеш нещо в канала си. Викторе, само ме чуе за малко. Аз съм казал едно нещо в канала си. Пишете коментари, защото не знам какво ви харесва. Това е пълна измислица. Добре, тази Soul Hunters, да ти гледа, ще я играеш или не? Коя? Soul Hunters. Да, коя тая? Дед викаш, това е пълна измислица. Ти си предложил за сега само две. Какво? Ти си предложил само две. Напротив, още има на там. Ти не си догледал клипа? Може би някой от игрите на Тап. Така съм. Добре. После нещо по... Така... Некъде Toilet Time.
Да, това ще е другата игра. Не, ще Стигнах до Toilet Time. И да, това са 3 игри. И очаквайте следващата. Която ще спомня да си харесвам, тъй като в момента ги харесвам хора. Ама ти си бати копирача, аз също казах на таб, но каре. Това ще ти кажа. Добре, не съм казал го влог. Ще бъде... Другите две ще бъдат по-силно. Просто нямаше за друго какво да се сета. 69 хора. Това ще са игри. Моля ви, бързо казвайте, тъй като просто искам да знам. И наистина... И да, хора, това беше клипчето. Коментирайте и чао!